Здравейте, скъпи приятели, на YouTube канала Светът на батката. Днеска е 15 септември, всички деца в България тръгват на училище. Петък е, днеска ще прескочим битака. Сега да ви покажа и времето. Ние сме в град Търговище. Са 9 без 8 минути, 21 градуса показва термометъра. Но при нас долу е малко по-топло. Сега ще посетим някогашното мое училище. Ето празника започва. Чувам някакви музики. Това е първо основно училище. Това е емблематичният шадраван. С делфините в Търговище. Сега ще ви покажа и делфините. И там е един гостенин. Бял гълъб. Ето го и първо основно училище Христо Ботев, Търговище. Някога и аз тук съм започнал училище. От първи до 8 клас. Към училището има духов оркестър, който в момента го чуваме. Сега ще погледнем през оградата какво става тук, за какво става днес, какъв е празника. Вижте колко хора са дошли за празника. Дворът на училище е пълен. Някои ще гледат през оградата. Много народ. Всичко се е устремило за... Опа, опа! Коста! Мерси, мерси! Всеки момент ще започне тържеството.
Ето това, приятели, е първо основно училище, Търговище, където някога и аз съм започнал първи клас. Духовия оркестър към община Търговище. Гледали сте мои клипове с него? Едва се пробивам път през тълпата. Вижте какви униформи. Имат момчета. Всеки момент очакваме да започне тържеството. Ние тогава ще се прехвърлим на стрима. Ще направим един лайв. Тържеството Сина на България.
се посреща училищното знаме и ние ще се прехвърлим на лайфа от тук нататък. И така, приятели, ако ви харесало видеото, слагайте лайкове за развитието на канала, а ние продължаваме с лайв сега. Това беше училище Христо Ботев, град Търговище, приятели, което някога съм учил от първи раз. Thank you.